Представители на тайните служби на Франция и Белгия са проникнали в сирийската провинция Идлиб, за да организират провокации с токсични вещества, заяви Виктор Купчишин, ръководител на Руския център за помирение на връждуващите страни в Сирия. Според генерала в Идлип е проведена среща с полевите командири на терористичните групировки Хаят Тахрир Ашам и Хорас Алдин, както и с представители на псевдохуманитарната организация Белите каски, водена от агенти от разузнаванията на Франция и Белгия. Генералът подчерта, че според центъра на срещата се е обсъждало организирането на постановъчни снимки, свидетелстващи, че уж Русия и Сирия използват отровни вещества против цивилни. За участие в заснемането на сцените, изобразяващи ефектите от употребата на отровни вещества, е определена надница от 100 долара на човек. В същото време е възможно организаторите да използват провокации с истински токсични вещества, за да постигнат реалистичност на фото и видео видеоматериалите, допълни Копчишин. Тот отбеляза, че бежанци и членове на семействата на граждани, които преди това са били репресирани от групировката Хаят Тахрир Ашам, могат да станат жертви на този престъпен план. Генералът също така каза, че службите за сигурност на Белгия от 14 март до 27 март са фиксирали на видео ударите на руските въздушно-космически сили върху складовете за боеприпаси на терористите, за да ги обвинят в използване на химическо оръжие. Освен това, според наличните данни, с които разполагат на 23 марта под контрола на френските разузнавачи от град Серакап. В селищата Хан Шейхун, Маре Хорма и Кафет Цаит, всички в провинция Идлип, е доставен под формата на бутилки с кислород и газ от ровно вещество, вероятно на хлорна основа. Купчишин от името на Руския център за помирение призова лидерите на незаконните въоръжени групи да се откажат от въоръжените провокации и да тръгнат по пътя на мирно уреждане на ситуацията в районите, които са под техен контрол.